И сега пише за двамата приятели, аз и един мой стар другар от казармата, с който пътуваме из България. И двамата сме преживели, но през 10 години, той в момента, аз в миналото, сривове в живота си. И то много близки, нали, раздяла с жената, с детето, с предишния живот. Въобще, кризата на съвременния човек на средна възраст, който не е подкрепен и от никаква система, от никаква обществена структура, така ли се казва, от някакво обществено статукво, което обикновено подкрепя хората и в личния им живот. Сега няма такова нещо. И той е сринал живота си и стои в безтегловността и така, ако някой го духне, може и да умре, защото така човек не е подкрепен от нищо, той някакси няма как да остане жив. И остава само аз да го подкрепям. Пътуваме и аз се опитвам да го подкрепям с мислите, които ми идват и с спомени от казармата, и те идват и идват. Ние сме били войници, мъже и само смелостта може да спаси един човек. Безцелната, абсолютно самородна смелост. Всички ще умреме. Живота е безобразие. И всички тия неща ние отдавна ги знаеме. Обаче, когато си смел и очите ти блестат, нали, когато е хиден и весел смях към ти от тебе, нали, с пълно презрение към всички неволи и към всички страдания и към самата смърт. Когато презрението и смеха са насочени към самата смърт, тогава вече човек е истински войник. Нали? Войник срещу безумието, срещу хаоса, срещу ужаса, срещу безмислието и той се изправя и живее така. Тогава е щастлив.